Ако предната лекция я нарекахме многочленния човек, нека тази да я наречем азът на човек. Крайно важно е, след като всеки претендира, че е някакъв аз, и всеки вика от всякъде аз, какво е това аз, бе? И дава ли ти право да казваш аз? Когато учителят един път е споменал, ако вие знаете какво значи думата аз, и тя е най-силната в български език, вие едва ли бихте я произнесли. Когато Моисей, Христос му говореше през Елохима Яхова, и Моисей го попита, кажи ми кой си, че да кажа на моя народ кой си ти, Христос му отговори, аз съм. Тоест, аз съм носител на принципа аз. За да разберем този член в човека, който на практика е централният му, с който може да осъществи правилна връзка с боговете, ние трябва да разберем и същността на Христос. Какво е Христос? Казахме, че той е двойката и тръгва отгоре. Обект и субект в едно, единство. И именно Христос дава и единството на целия цикъл, на всички иони, на всичко, което се развива долу в манвантарите, той дава като, го дава като единство и затова е като идеал на всички същества и централна точка на всички същества вътре в случващото се, в сътворението. Христос е носител на вечния живот, а не на живота на цикъла, който преминава през всички цикли и осмисля връзката между всички цикли. Но Христос има и едно друго главно качество, че Той е носител на принципа аз съм. Когато бащинската основа на света, абсолютът, решава да се разкрие като откровение, той се разкрива като принципа аз. Това е самото начало на сътворението. И този вик аз звучи през всичките нива на сътворението, през всички същества, за които говорихме, като небесни иерархии, и трябваше да стигне и до формирали се човек тук долу на дъното на световете в минералния свят. Физическото станало минерално. Ако има дъно на световете, това е земното, където физическото стана минерално и в което животът избяга. В него няма живот. Тръгвайки отгоре Христос, като принципа аз, построява всяка форма, която е надолу, като проявление на този азов принцип. И в Серафима има аз, и духа на мъдростта има аз, и ангела има аз, и човека трябва да има аз. Другите природни царства, минерално, растително и животинско, нямат личен аз, а всеки от тях, всеки вид животински, всеки растителен вид или всеки минерален вид, си има групов дух, който пребивава в духовните светове. Тъй като това ще ни трябва за лекцията за ГМО-то, която е абсолютно актуална днес и човека би трябвало да се ужаси, като разбере какво означава да ядеш ГМО, за което ще говорим малко по-късно в следваща лекция, затова ни е нужно си, още от сега да си подложим с това разбиране. Груповият дух на всеки вид животински се намира в астралния свят. Аза на всеки животински вид като групов дух се намира на астралния свят. И когато хората си задават въпроса, всяка пролет, когато щъркелите, например, се завършат там от Африка, те отиват в Централна Африка, знаете, където там негрите ги бият с пръти да ги ядат, пък нито ги отглеждаме. Като се завърнат, как така си намира гнездото и сега се чудят хората с материалистично мислещия си акъл, ами по слънцето се ориентират, по магнитното поле на Земята се ориентират и така нататък. Ми добре бе, когато е разбутано магнитното поле, когато горе попаднат в буря, в облаци и така нататък, го няма слънцето и прочее, как се ориентират бе? В главата имат заложен чип ли да се ориентират за тая работа? Не, има си групов дух, който отгоре като аз ги ръководи всичките им действия на отделен даден вид. Примерно, врабчетата имат от даден вид еди, кой си аз. Други врабчета, ако имат друг вид, си имат друг аз. Той се намира в астралния свят. Растителният вид, отделните видове си имат групов дух, който е на нишия девакан, в източната терминология, или в християнски смисъл, където започва Божието царство. Това е сферата на Слънцето.
А пък минералите си имат на най-висшите духовни светове, а именно Висшия Дивакан, свои групови духове. Следователно, колкото по-надолу е слязла една форма, толкова повече тя, нейният групов дух, се намира по-нависоко. Човека обаче има тук аз вътре в земния, в тази форма, в която живее. И тя го отличава от всички природни царства. И човека трябваше от това природно четвърто царство да стане някакво друго царство, пето някакво царство. Христос, слизайки по вертикалата надолу, като Христос, а не като принципа си на Троицата, дарява с азова субстанция на практика всяко от тези същества и винаги то става творец на световете, става като индивидуалност. Защото азовия принцип означава да се индивидуализираш. Няма човек, няма друг, който освен теб да каже за тебе аз. Само ти, Иване, примерно, може да кажеш за себе си аз. Аз не мога да кажа вместо тебе аз. Следователно, това аз, което ти го казваш, е толкова свещено в теб, че никой друг не може да го замени. И всеки друг, ако се намеси там, всъщност означава да изгони твоя аз. И тук, когато говорим за наркомании, по-късно, като че говорим, именно това трябва да се има в предвид. Какво се случи с човека? След като човекът започна да индивидуализира душевния си живот в следатлантските културни епохи и наближи древногръцката епоха, времето на Аристотел, Платон, Сократ, точно тогава тази азова субстанция горе, която Христос всъщност я пронизва, а тя не беше дарена именно от елохимите, тези елохими, за които говорихме, те дариха азова субстанция за нас, за човечеството, като групова азова субстанция. Ние не можехме всеки да я индивидуализира, и Христос обаче я прониза тази азова субстанция. Айде сега нека да си представим следното нещо, тъй като това са изключително трудни неща. Преди малко говорихме, че даден вид животински си има групов аз, който е горе в астралния свят и го ръководи. Айде сега си представим, че цялото човечество в Лемурия, в каквато и форма да е било, тогава е притежавало в астралния свят азова субстанция, излъчена от елохимите и която е била наш групов аз. И ние долу като животинчета тази групова субстанция не води. Постепенно трябваше да изминем гигантска еволюция, в която всеки да стане годен да си индивидуализира част от тази групова азова субстанция и да стане негов личен аз. Защо му е нужно това, при положение, че има душа и тяло? Защото душевният живот е едно, но за да го индивидуализираш душевният живот, ти трябва инструмент, с който да го индивидуализираш и да можеш да работиш вече творчески с този душевен живот. И именно този инструмент е аза. Самата света е светих на човека. Какво се случи с нас обаче? За животни, растения и минерали казахме. Съществата над нас, ангели, архангели и прочее, този аз го получаваха и отработваха в свръхсетивните светове. Човека обаче падна на земята в минералното царство. Никое до сега същество, никога в развитието, в целия цикъл не се е налагало да получава своя аз и да го отработва, да го индивидуализира в физическо-сетивния свят. Това се наложи човека да го прави и това е абсолютно уникалност в цялото сътворение. Никога в никакви цикли няма да има същество, което по този начин да бъде поставено. Никога. Следователно, ние изведнъж се поставяме в ситуация, в която трябва да се случи нещо различно. И кое беше то? Откъде започна драмата на цялото човечество и индивидуалната драма на всеки човек? Това започна в древногръцката епоха. Тогава онази азова субстанция, която е жива, тя е мисъл и воля живи, защото в духовния свят всичко е живо, се отрази в нас, в телата ни и в душата ни, като това, което ние започнахме в римско време да казваме аз и се появи правото, но това е само отражението на онази жива субстанция. Какво означава това? Нека всеки да си представи, че застане пред едно огледало. Това, което виждаш в огледалото, е един образ. А това, което си ти, е същността. Она е само един образ. Она не си ти. То е само отражение някакво. Образ. Всеки човек, когато на земята каже аз, е именно този образ, а не е самия човек. Това е огромен проблем.
човекът започна да се възприема по неправилен начин. И започва да определя себе си като индивидуалност по неправилен начин, разбирайки, че това, което вижда, това е той. И затова на изток разни мъдреци, когато са били питани, можете ли да ни кажете каква е същността на духовния свят, същността на промисъла какъв е, те са отговаряли, ако на вас ви се отворят сетивата, духовните, и погледнете в духовния свят и видите каква е истината, вие няма да може да я понесете. Човекът живее само в святото гледала, но трябваше да стигне до там, за да може да формира първоначална форма на азово самобитие и самосъзнание в физическия свят, като отражение, да живее в отражение. И тогава се появиха и понятията. Когато Аристотел формулираше категориите си, количество, качество, време и така нататък, всъщност това бяха боговете и иерархиите, които в древността всички хора ние бяхме ясновидци и ги виждахме и контактувахме с тези богове и нямахме нужда от понятия. Когато угасна ясновидството за човека, и се отвориха сетивата ни, външните очи, уши и така нататък за външния свят сетивния, ние заспахме за духовния свят, прекъснахме постепенно връзката си с него и онова, което минава като митология сега и се надсмиват днешните умни хора, че хората на времето били прости и говорят за разни същества и така нататък, трябва да си има в предвид, че всичко онова е било продукт на друга форма на съзнание. Ще говорим в една лекция за тези неща, защото това е главният проблем на днешния човек. Човекът трябва да промени формата си на съзнание. Ние в различните етапи от нашето развитие имахме различни форми на съзнание, с които възприемахме света. Видимия и невидимия. Проглеждането ни за видимия свят се случи едва преди 2500 години. И когато днешният историк и там човек на науката започне да разсъждава по разни проблеми и смята, че и в миналите времена хората са били със същата форма на съзнание като днешния човек, те са в абсолютна заблуда. И те по никой начин не могат да разберат какви са били мотивите, движещи у нези хора тогава. Ми тогава мотивите им са идвали от духовния свят. А мотивите днешните на човека идват от отражателното му мислене. Всъщност човека мисли отражателно. Мисли с понятия. Преди 3000 години нямаше понятия. Преди 5000 години хептен нямаше понятия. Днешният човек мисли с понятия. И как мисли човека? Имаш понятието, виждаш нещо, възприятието, виждаш един лъв и между понятието и възприятието формираш представа. И човека живее с тези представи. Но как ги формира тези представи? Какво формира днешният човек? Днешният човек има понятия, които всъщност са богове, ама той е скъсал връзката с тях. Значи има образи само, мъгляви образи, които се крият зад понятията. Има възприятие. Виждаш дървото, но не виждаш духовете, гномите, които изграждат това дърво. Тоест и самото ти възприятие е отражателно, това, което виждаш. Е как от две отражателни неща, които са две огледала, какво може да получиш? Ми трето огледало. Тоест и представата, която имаш за, примерно, лъва или дървото, е също погрешна. Тя е огледална. Следователно, оказва се, че душевният живот на човека, състоящ се от мислене, чувства и воля, днес е изцяло от огледала и тези огледала трябва да бъдат строшени, за да прогледнеш за реалността. И тогава мисленето ти да се изпълни със същност. И то да стане живо. Иначе в момента е мъртво. Тази цивилизация, която ние живеем, е продукт на мъртвото мислене. Тя е продукт на системообразуващия ти фактор, защото азът, когато се появи, казано на научен език, той става системообразуващ фактор. Кой е какво е човека? Три тела, тройна душа и тричен дух, който трябва да индивидуализира. Кой е системообразуващият фактор на всичките тези три тройки? Три тройки. Азът. Обаче, когато азът ти е отражателен, ти гледаш в огледалото и си гледаш образа и смяташ, че това си ти, всъщност съответно и това, което работиш с душата си, това, което работиш с телата си и това, което създаваш като цивилизация, става отражение именно на това, което ти представляваш като аз. Днес, когато човекът каже аз, трябва да знае, че абсолютно нищо не разбира какво означава това. Това е огромен проблем и това е главният проблем за умирането на тази цивилизация, която обаче трябва да бъде сменена с нова. Как ще стане смяната и по какъв начин, ще говорим в по-късна лекция, а сега ще трябва да минем към една друга лекция. Тази толкова.